Ако морето можеше да говори, то би разказало чудна приказка за малко селище, скътано в склоновете на Стария Балкан, преди те да приплъзят към морето. Смята се, че е основано от траките, които имали усет за красотата на природата. А морето, което се блъскало в скалите, е същото наше Черно море, наречено някога от древните гърци гостоприемно. Вековете минавали и в 14 век малкото селище носи вече името на светеца Власий, лечител и покровител на християните, обитавал тези места. Селището Свети Влас, неговото минало, тъй като липсват сериозни археологически разкопки, е забулено в тайна. Това, което знаем със сигурност, е, че през средните векове по южния склон на Емонската планина, към която спада и сегашното село Свети Влас, е имало една Емонска света гора, така се нарича, 10-12 манастира. Е имало там, един от който е бил Свети Влас, друг Свети Андрей. Каква е съдбата на тези манастири? Ясно е било, че при идването на турците всички те са унищожени, разрушени от турците, тъй като няма сведения за тях в по-късно време. Но монаси, оцелели, може би работници в манастирите, са създали това село Свети Влас. В османските регистри дори селището е вписано с името манастир. След освобождението, името му е възстановено и от 1886 година носи името Свети Влас. Селото Свети Влас не е могло да се развие като голям център до началото на 60-те години, даже до 80-те години на 20 век, тъй като не е имало плажове край него, дори не е било засегнато от развитието на туризма. От туризма е спечелил Слънчев бряг и близостоящия до него Несебър. И голяма част от жителите на селото, особено младите хора, са се изселили в Несебър или дори в Бургас, търсейки по-добро препитание и по-добри условия на живот. Свети Влас дълго остава в сянката на древния Несебър и бързо развиващия се мегаполис Слънчев бряг. От другата му страна израства вилно селище Елените, затова стотиците туристи заобикалят малкото селце с около 900 жители и се отправят към утвърдените курорти. Не го спасява дори изключителната комбинация между море и планина, както и това, че от 1963 година е обявено за климатичен морски курорт, подходящ за лекуване на белодробни заболявания и алергии. През 90-те години на отминалия 20 век, двама младежи, родени в Свети Влас и влюбени в прекрасната му природа, проявяват интуиция и инициатива и независимо от малкия си опит, намират верния път за превръщането на тази морска пепеляшка в един от най-бързо развиващите се и красиви курорти по българското Черноморие. Тези млади мъже са братята Динко и Йордан Диневи. По това време са около 25 годишни, но с невероятно упорство, целенасоченост, без излишна показност и с ясна визия за бъдещето, се впускат в начинанието си. Когато в Свети Влас започва изграждането на 4-звездния хотел Лагуна, който няма аналог тогава по нашето крайбрежие, немалко експерти в туристическия бизнес им предричат фалит. До когато луксозният хотел се пълни с туристи, които харесват премерения му комфорт, всички разбират, че младите предприемачи са открили нова формула и заемат неразработено пространство. Постепенно по пустите склонове около Свети Влас се появяват кокетни хотели, ваканционни вили и жилищни сгради, в които има възможност за задоволяване на всички потребности на пребиваващите. Това са първите в страната комплекси от затворен тип, които по-късно стават хит в жилищното строителство. В тях има всичко необходимо за пълноценен отдих – зеленина, басейни, детски площадки, магазини и чисти плажове.
Комплексите включват апартаменти с една или две спални, кътове за размисъл, удобни сервизни помещения и просторни тераси. За десетилетие братя Диневи създават впечатляващо със зеленината и хубостта си морско градче. Наричат го Диневи Резорт. Архитектурата в част от комплексите с изящните арки и съчетанието на дърво и камък напомня средновековните български манастири и възрожденски къщи. Други сгради пък са изградени в типично средиземноморски стил, с бели фасади, обърнати към морето и усет за лекота в конструкцията. Навсякъде усещането е за луксозно строителство, в което усилията са насочени за създаване на уют и възможност за отмор и релакс. Всеки от ваканционните и жилищни комплекси има развита инфраструктура, предлага всички услуги за живеене и почивка и централизирано управление. Обширните градини и криволичещи между цветята пътеки допълват усещането за простор и свобода. В такава обстановка човек може да живее и целогодишно. Като се прибави и южното изложение на комплекса, изключителното съчетание на море и планина, както и заслона, който Балкана прави от северните и източни ветрове, се получава климат, където 250 до 300 дни в годината са слънчеви. Това е рай, в който деца и възрастни се чувстват прекрасно. Някогашното селце се е превърнало в един от елитните курорти по българското Черноморие. Специалистите го определят като курорт от клубен тип, но с напълно изградена градска инфраструктура. Преди 24 години, когато са правени първите копки в курорта, местните хора трудно са си представили, че днес крайбрежната ивица в Свети Влас ще е почти 3000 метра от новосъздадени плажове, върху които се веят сини флагове. Не е пропусната възможността и за ободрителни спа процедури, които възстановяват гъвкавостта на тялото и връщат самочувствието. Любителите на тениса също имат възможност да се усъвършенстват под контрола на треньори, специализирани в този спорт. Ако спортният ентусиазъм ви докара травма, на разположение са няколко медицински центъра. Близостта на планината е другия природен дар в Свети Влас. Екотуристическата мрежа, организирана в източна Стара планина, предлага множество маршрути, които отвеждат до старинни манастири, вековни гори или лечебни билки. 5 от растителните видове по тези места са включени в Червената книга на България. В подножието на планината е и обновеното и неузнаваемо селище Свети Влас. Развитието му е паралелно с курортната база, но то запазва белезите на малките уютни български градчета. Бегла разходка показва, че тук има всичко необходимо за постоянно живеене. Училище, детска градина, поща, читалище, спортни площадки, красив център. Свети Влас се превърна в българската ривиера. Наричат селището даже българското Сантово. А вечер светлините на Слънчев бряг и Несебър създават особена феерия.
Една от сериозните и красиви придобивки в Свети Влас е яхтеното пристанище Марина Диневи. Експертите твърдят, че това е най-съвременният пристан в акваторията на Черно море. Капацитетът му е около 300 лодки от различен калибър. Разположението, технологията на построяване и предлаганите услуги го нареждат сред елитните комплекси в света. Заради качествата си през 2005 година пристанището печели една от най-престижните за инвестиционни проекти Bentley Award. Каталогът Super Yacht Ports, своеобразна библия за всеки яхтмен, отваря глава за Черно море заради Марина Диневи, като поставя пристанището сред 400-те най-добри в света. Марината, както местните хора наричат пристана, е и луксозно място в рамките на Диневи Резорт. Особено приятно изживяване са разходките по крайбрежния булевард, минаващ покрай яхтите и плажа. Една от забележителностите на порта, която няма аналог в практиката на други курорти, е алеята на народите. Идеята е да се поставят барелефи на националните герои на държавите, поддържащи дипломатически отношения с България. Братя Диневи знаят много добре, че една от функциите на българския бизнес, на българските предприемачи преди освобождението и след него е била да помагат на обществото в различни области, главно в областта на културата, образованието, духовността, религиозната духовност имам предвид. Двамата братя са построили 4 църкви в региона, между които и Бисерът, църквата, посветена на патрона на селището, Свети Влас. През 2007 година на мястото, където е бил събореният манастир Свети Власий, е открит православен храм със същото име. Ктитори на църквата са Динко и Йордан Диневи. Убедени са, че патронът на града, епископът от Кападокия, християнинът живял години в пещерите около селището и загубил живота си заради своята вяра, трябва да бъде почитан. 3 години по-късно, в присъствието на Вселенския патриарх Вартоломей, който благославя храма, част от мощите на светеца са положени в църквата. Вартоломей благослави и братя Диневи и ги награждава с най-голямото отличие на Вселенската патриаршия – орденът Свети Андрей Първозвани, заради широката им благотворителна дейност, построените църкви и параклиси и подпомагане дейността на Светия Синод. Рядко се случва такова благоприятно съчетание на море, на яхт-туризъм и на културно-исторически туризъм. Тук гостите се срещат освен с красива природа и самобитна архитектура и с постиженията на хилядолетната българска и християнска култура. Икони и църковни експонати могат да бъдат видяни в постоянни експозиции. Нерядко братя Диневи предоставят безплатно помещение за излагане на предмети от различни български музеи. Мога да кажа само за нашата помощ на Националния исторически музей в една от изложбените зали, които братята са уредили. Ние сме правили изложби, и то разкошни изложби, с най-ценните експонати от съответните епохи на сребърна и златна църковна утвар и на български икони. Те бяха посетени от хиляди хора и това наистина
е и бъдещето. Защото точно през лятото, когато София се опразва, в Националния исторически музей има относително малки посетители. Аз понякога се шокувам. Що Мохамед не идва при планината през лято, то тогава планината да отиде при Мохамед, в случая Свети Влас. Свети Влас привлича много семейства с по-спокойния си ритъм, зеленината и природните дадености. Затова през деня тук преобладават семейства с деца, които намират своите развлечения. Вечер крайбрежният булевард в Марина Диневи се превръща в място за забавление. Твърди се, че най-класните ресторанти и нощни клубове по Черноморието са разположени тук. Всеки от многобройните посетители може да потърси своето място, съчетано с предпочитаното от него меню. Дори един морски обитател не е устоял на изкушението, привлечен от нощната фиеста. Съвсем наблизо се намира и открития амфитеатър Арена с 600 места, който също предлага възможност за развлечение. Целогодишно тук се реализират около 120 представления и говори. Динко и Йордан Диневи постигат нещо уникално, което няма аналог не само в България, но може би и в Европа. Те построяват със собствени средства туристически комплекс на пълно изградена инфраструктура на стойност милиони левове. Нещо повече. Двамата предприемачи на практика подаряват това богатство, защото според българското законодателство то може да бъде само държавна собственост. Една обиколка днес е достатъчна, за да ви убеди, че визията на Диневи се е превърнала в реалност. Те са променили изцяло облика на Свети Влас, превръщайки го в луксозен курорт с селище от затворен тип, километри изкуствени плажове, магазини, заведения, пътища, църква, амфитеатър и какво ли още не. Най-голямото яхтено пристанище Марина Диневи също е тяхна инвестиция. Това е цитат от представянето на Диневи в българското издание на списание Forbes от 17 август 2012 година. Братя Диневи са в челната петица на една класация на българските дарители, направена от Министерство на културата. Ако се прибавят и военните паметници, за което друго министерство би трябвало да даде сведения, аз бих казал, че може би са на първо място между дарителите в различни сфери на обществения живот в България, в областта на културата, военното дело и т.н. Братята са помогнали за възстановяването на над 100 военни паметници или за построяването на нови. За всичко това би трябвало да им се свали шапка. Сега се навършват 110 години от Илинденско-Преображенското въстание. При 100 годишнината те дариха крупна сума за построяването на храм Косница на Петрова нива, която в историята е влязла като Странчарското оборище. Ясно е, че тези хора имат мисия и тя е свързана с просперитета на родният им край. Малцина в съвременния ни живот са оставили толкова паметници на доброжелателност към всичко скъпо на българите. В едно враждебно на морала и почтеността време, братите опазват името си и се нареждат сред достойните люди на страната. Това е безспорен успех. Затова думите на Джефри Ван Орден, посетил Свети Влас преди 7 години, не звучат пресилено. За мен господата Динко и Йордан Диневи олицетворяват силния предприемачески дух на съвременна България. Техният родови девиз «Чест и достоинство», който следват с бизнеса, буди уважение и в моята родина. Пожелавам на България да има повече такива предприемачи и меценати.